Така, продължаваме с Unknown Tarot Deck. Какво трябва да знаете точно сега? Какво трябва да знаете точно сега? Рането разбърквам картите пред вас, защото с едната ръка снимам. Какво трябва да знаете сега? Опа! Тези карти не ми харесват. Така, това, което аз усещам, е следното. Двата меча тук говорят за... Има някакви пречки, някакви блокажи. Било то за финанси, в любов или в кариерата, както беше преди. И с тази втората карта това допълнително. Но Ace of Swords, това говори за нови начала. Ако до сега сте блокирани и сте имали някакви блокажи, било то в кариерен план или в любовен, ето, вие сами виждате колко са черни картите. Ace of Swords говори за ново начало, че всичко ще се оправи. Просто трябва да преминете през този период, през тези трудности, за да може да се балансирате и първо трябва да минете през трансформация, за да стигнете до светлината. Първо трябва да минете през тъмното, за да видите звездите, иначе няма как да прогледнете по друг начин. И това, тук два меча, такива карти по принцип, не ми харесва, но тук ми също виждам и усещам блокажи, но Ace of Swords говори за... Това е положителна карта, че ще има промени, за нови начала, може би за някой от вас, както казах в предишното четене, нови предложения свързана с работа, нови възможности, може би нови предложения и в любовта, също така. Така че тези блокажи тук интуитивно усещам, че ще бъдат отстранени. И в случай, че ви е много трудно и наистина не може да се справите с дадените пречки и блокажи и трудности, отправете една молитва към Архангел Михаил. Той ще ви помогне. Това е посланието от Таро за вас. И както казвам, обичам да завършвам четенето накрая. Бъдете много обичани и благословени и пак казвам, ви съветвам, днеска е особено силна дата да се помолите на висшите сили и на Архангел Михаил най-вече. Амин.